Мост между общините Благоевград и Кочериново е опасен за преминаване. Проливните дъждове от последните дни подкопаха основите на съоръжението, необходим е спешен ремонт. Десетки шофьори на камиони и леки автомобили преминават през моста ежедневно, поемайки риск. Важно е по принцип не само за нас, за жителите на и на съседните села. Доста натоварен, използва се. Сега последните валежи предизвикаха доста голяма вълна. Имаше сигнали, притеснява ги. Трябва да се направи. А какво мисля за състоянието му сега и колата? Зле. Днес комисия направи оглед на съоръжението. Връхната конструкция вече е отлепила от устоя, от средния устой, около 10-15 см. Както и пропадането на асфалтовата настилка подсказва, че има пропадане на моста в устоите. Трябва да видим да направим едно обследване, но трябва да ограничим движението по моста, да не пътуват автомобили над 3,5 тона. За укрепване на конструкцията община Благоевград се надява на финансова помощ от държавата. До 3 седмици сме готови с количествената сметка и ще се обърнем към правителството. Колко по-бързо реагира, толкова по-добре. Ние трябва да предприемем нужните мерки, за да запазим здравето и живота на хората.